следствие момент не е предоставена възможност да извършват някаква стопанска дейност, било това земеделска. Някак си не се възват нещата. Аз принципно нямам нищо против хората, не ги познавам, нали? Това няма. Той вече да работя съвсем за какво да правя. Това е начин на препитание. Да, да, но ако тръгнем да задаваме така по един ден. И някак се решено от логика има такова решение, за мен е чисто практически не е много работачно да се направи така. Не знам, нека ли ви, колеги, кажете и вие вашето мнение какво е, но или за социално жилище го отреждаме и го даваме за социално жилище, действително, което ще рече от жилище от порага на 70-80 до 100 порага максимум, защото има социално слабо съдне, ако може да се позволи такова жилище от отреждаме. Или целият ремонт го даваме и ако искат да седят, ако искат да потискат да правят тело. Според мен това е логиката сега. Ако искате да правим изключение, окей. Okay. Аз ще се свърза с нея по съвет. Няма проблем. Но нека да чуя и вашето мнение. Господин Патазов. Ша. Не виждате ме нещо. Да. Съзнателно съм опитал да запразя мълчанието. В общи линии това, което говорихме на заседанието на комисията, смятам, че трябва да се ориентираме към него, но това е моето лично мнение. Това е цел да бъде разделен и тъй като става въпрос наистина за социално жилище, тогава хората или да усетят право на строеж вече тук, бих могъл да се съгласа с кметата в цялото отзем, или да го продадем. Но да правим почти един декар парцел, и с презумпцията, че те ще се направят жилище, ще платят само правото на строеж, което ще бъде може би 60-70 квадрата, а пък ще ползват целият парцел. Като последните няколко години непрекъснато водим и на такава кампания да се освободим от тези имоти по начин, който да донесат някакъв приход на общината, смятам, че ще бъде неразумно от гледна точка на общинския съвет. Както се казва, да се грижим с грижата на просто плани за общинските имоти. Аз мога да допълня само нещо, че по принцип тези имоти, то е публична тайна, че данъци от тях не се заплащат. Започна се само данък от здравата, не може да остава без данък, което означава, че един декар, която ние го прилагаваме, без да получаваме никакви дивиденти, така да се каже, от него в последствие. А той ще се ползва и инфраструктура е виртуална промоненска такава и осветление и всичко там, което ползват всички граждани, ще ползват и комунални услуги. Така че за мен е логично наистина, както казва господин Патазов, да бъде разделение в отдал 2. Ако господинът има интерес към отдалната част от имота, тогава ми биха могли от него да го продадем чрез търг. Евентуално е да си гледат каквото искат в имота. Господин Ячев, председател, аз мога да предложа нещо. Знам, че господин кмета ще му каже, че не е възможно. Защо не мислим, след като имаше му пазарна оценка, 11 000 лева, ние до намален и готово разсрочено плащане на това. Защото, в крайна сметка, това според мен е по-добрия вариант за продажната нещо. Да. Не, че не е възможно, господин Ячев. Напротив, възможно е намаляне на пазарната оценка, но не е възможно в настоящия момент да се извърши, защото намаляне на пазарна оценка става като намаляне на актуална пазарна оценка. Тази оценка е правена преди 2-3 години и... Моля? 5? Тя не е актуална към настоящия момент. Другата възможност е, не знам колко търга са минали там. Съгласно нашата наредба за общинска собственост, при проведени два неуспешни търга може да се намали пазарната оценка с 20%, но не повече от 20%. Веднъж стана това нещо. Тоест от 11 000 на 9, да. Нещо повече, 8 и 9, нещо повече. И вече трябва да се покажа, защото нямаш интерес. Добре, аз съгласен, докато не включаваме дебатите, вече сега случило се неща сега. Казах, ако сега приятел колега не иска да каже нещо друго. Добре, да.
един момент според мен. Значи селата са малко по-различни от град Раковски. И ако забележите индустриално, даже когато парцелирахме там един имот, направихме по 900 квадрата. Така че аз мисля, че добре да го дадем цялото и да се построявам в къща там, да някаква стопанска постройка нещо да има. Малко по-различно. Аз показвам. Значи аз нямам нищо да бъде предоставен ремонт, но говорим за социално жилище. Значи хипотезата на закона е точно такава, че граждане на социално жилище. Знаете какво означава това, господин Азанов? В контрапункт малко на колегата искам да кажа, че аз живея на 450 квадрата, имам си стопанска постройка, имам си и къща, имам си място и за гараж. Така че мисля, че 450 квадрата за едно семейство младо са сестра напълно нормално. 900 квадрата, това е почти един декар. Да, би го на социално, на социално, не знам. Лично, аз ще го да бъдам. 450 квадрата, кой ще ги вземе на кръвната? Само за него трябва да се прави кръвкост. Си ще има някой, който ще... Не, само за него, 100%. Да не стане утре пак да дориш и да кажеш само за това ще бъде, защото то днес е един утре друг, а не същаш, че... Друг няма да има нужда официално жилище. Това се следващите бъде за това. Аз не мога да разбера защо казва социално жилище. Такава е хипотезата на закона. Закона е записано социално жилище. Значи ние имаме право да предоставяме без търгови конкурс само за социално жилище. За нищо друго. Всичко останало дали право стоя да бъде, то пак е с църкви на конкурс. Трябва да бъде дефиниран закон, да работа като социален. Социално жилище. Така, преди иначе прекратяваме дебатите, преминаваме към гласуване предложението на комисията, предложението на кмета, които са върху този имот да бъде учредено план за строеж. Извинявайте, да. Предложението на комисията и предложението на кмета се различават. Само трябва да уточним някаква сума все пак, за да бъде записано в плана. Някой ще се наеме с сумата. Оцените ли кой е на това? Това сума да бъде учредено върху 1000 квадрата. За Раковски е върнат между 2-300 или 4-4 и нещо. Добре, 3000 лева, предложение от 3000 лева. Към предложението на кмета добавяме и сумата от 3000 лева за учредяване плана на строеж върху имота от 290 квадратни метра. В момента гласуваме това предложение. Моля? Да. Да, това е ясно. Има техническа грешка, която е записано, че е Раковски, той е вложен. Това е самовидяне, но ти пропуснал на сумата. Така. Значи, предложението е следното. Сумата от 3000 лева. И план на строеж върху 990 квадратни метра. Гласуваме това предложение в момента. Който е съгласен, моля да гласува. Става. Господин Лачева. Да, слушам.
8 гласа за, 1 против и 10 въздържали се. Предложението не се приема. В този случай е безсмислено да коментираме и предложението на комисията. Единственото, което остава е да някак да вземем решение в момента да бъдем взели монтажа. Това не е нашата правомощие. Остава да възложим на кмета устно да бъде заделен имота на две и последствие. Процедурно това ще е въпрос, ако сега председател да предприема да някакви действия за нас. Еми такова е в предложението на комисията. Смятам, че общинската съвет се обединява около тази идея. Не в по-голямата си част, като гледам гласуване. Така че... Всяко е толкова спешно, може да протестваме. Какво може да стане за един месец, даже и по-малко? Колеги, следващата точка от дневния ред е точка 6. Това е имаме доклада за записка с подяха на 1962 от 12 марта 2016 от Иван Антонов относно изразяване на предварително съгласие по реда на член 23, ал. 1 от закона за опазване на земеделските земи. Какво е становището на комисия управление на общинската собственост, господин Ечев? Аз се извинявам, ние ли сте говорили с комисия? Не ли сте вие? Аз се извинявам. Комисията е се обръщава. Господин председател, уважаеми колеги, на свое редовно заседание, постоянна комисия ТСО разгледа докладната записка и предлага на Общински съвет Раковски на основание член 21 алинея 1 точка 8 от ЗМСМА и във връзка с член 29 алинея 1 от закона за опазване на земеделските земи да даде предварително съгласие на Иван Бъдбен, управител на ДИЕТВГ град Раковски, да изработи за своя сметка подробен устройствен план за трасета на транспортен достъп чрез път с трайна настилка и електроснабдяване до собствените си поземлени имот за СУПИ 045-002 по КВС на Раковски, место с Казаните. 6 гласа за. Благодаря. Някакви въпроси, колеги? Нещо не ясно с тази закона. Няма. В такъв случай преминаваме към гласуване. Тъй като ломбата е отправена съответно физическо и юридическо лице, съветвам господин Бобин да не гласува. Така че, колеги, моля гласувайте. Мария Гео. За. Георги Петков. За. И остава. Всички се гласували. С 17 гласа за, 0 против и 0 въздържал се, това предложение се приема. Аз мисля. Така е, 17. Извинявам се. За. Всъщност да, трябва да се осъжда и си. Да. 18 гласа за, 0 против и 0 въздържал се, предложението се приема.